така че от 6 гола общо 5 на Ивайло Чочев са направили така, че неговият тим да спечели даден двубой. Даскалов. Общо пък 5 гола и 5 асистенции за Георги Русев във всички турнири от началото на шампионата. Юруков, Елма Митета, Хабубакар Тунгара, фаулиран, авантаж обаче от Васимир Елхатип. Юруков не успя да продължи с точните действия за Арда. Домакините, повечко шансове за отбора на Николай Панайотов, който се опитва да се върне на победния път и вече е направил първата крачка. И Арда след първите 45 минути футбол 1 на 0 в полза на домакините. Ивайло Чочев се разписа от ДУСПА в 12-та минута. Александър Тунчев реагира с една промяна, по-креативен, по-офанзивен Радослав Цонев в сравнение с Илия Юруков. Хубаво подаване към Абубакар Тунгара. Може би не най-доброто овладяване от Абубакар Тунгара, което улесни задачата на Елитон, за да може бразилецът да изчисти в странично хвърляне. Хюсейнов предложи се в средата на игрището, Цонев получи, след което праща надясно. Хубаво подаване за Елма Митетах. Елма Митетах гласи топката на удобния си ляв крак, вече в центъра на игрището. Цонев отново изстрел на Цонев, който е блокиран. Дойде до косването до ръката на негов съотборник. Затова не прозвуча съдийския сигнал. Насочваме вниманието си към изпълнението на Цонев. Едно много качествено от него. При това се получи рикошет и топката минава над вратата на Геннадий Ганев. Чисти действия на Деян Лозев, макар и агресивни такива. Играта продължава. Никакви претенции от Георги Русев в тази ситуация. Сега ще бъде извършена промяната. Никола Илиев на мястото на Антонио Вутов. Изключително много спомага за раздвижените действия в офанзивната линия на ЦСКА 1948. Сега с сходни функции би следвало да бъде натоварен и Никола Илиев, който ще е човекът действащ на върха на нападението на червените от тук насетне. Изключително много спомага за раздвижените действия в офанзивната линия на ЦСКА 1948. Сега с сходни функции би следвало да бъде натоварен и Никола Илиев, който ще е човекът действащ на върха на нападението на червените от тук насетне. На обратния край в това подреждане ЦСКА 1948, затова след малко Буруков чудесно успява да измъкне топката. Буруков отправи изстрел, който е блокиран от Елитон. До такава се стигна, макар и след рикошет в Чочев. Само можем да гадаем дали това беше точен удар или щеше да попадне в гредата. Факт е обаче, че Буруков беше доста активен, за да създаде тази ситуация. След корнера е изпълнен от Цонев. Меко подаване от Деян Лозев. Симеон Василев се намеси, след това и Елитон. Преслав Буруков в наказателното поле. Нарушение на Преслав Буруков срещу Елитон. Меко подаване от Деян Лозев. Симеон Василев се намеси, след това и Елитон. Преслав Буруков в наказателното поле. Нарушение на Преслав Буруков срещу Елитон. Преследва изравнителното попадение. От другата страна пък ЦСКА 1948 вече и с човек по-малко опитва да съхрани минималния си аванс. Да подаване за Котев, той залага топката за Цонев. Нямаше възможност Цонев да завършва. Не успя да върне точно подаване към Лъчезар Котев. Тилев, че преди това рейда от ясно беше на Иван Тилев.